Хем има дъсти, хем има спайдърмен. Хем има дъсти, хем има спайдърмен. Да. Как става това? Че има дъсти и да е на тилчиците и после може да ги измием и всяка да се направим някакви куклички или нещо друго. Как се направя човек? Яс. Яс, да. Аз няма нищо да се правя, по-добре ще се пълня други напитки. Яс. Аз ще пълня да, някакви други зелчета. Ето ги да разгледаме.